Естествено, не мога да пропусна коментар по отношение на думите на министър-председателя, който оприличи българите на неговите кучета, които трябва здраво да бъдат държани, явно на къса каишка. Няма европейска страна, в която при такива думи на министър-председателя той да оцелее. Самите граждани да търпят такова отношение. Аз мисля, че твърде много българското общество проявява търпение към хулиганското поведение на министър-председателя и към неговото презрение към българските граждани. Тази фраза е квинтесенция на философията на управлението на господин Борисов и на ГЕРБ. Тя не е първа, очевидно няма да бъде и последна. Искам да ви припомня, че още през 2009 година, началото й, по време на негово посещение в Чикаго, господин Борисов заяви, че най-големият проблем на България е лошият човешки материал в страната. И тогава, цитирам, е казал: каква е основата на населението в момента? 1 милион цигани, 700-800 хиляди турци, 2,5 милиона пенсионери. Ей, това е срещу ГЕРБ. И очевидно ГЕРБ води политика точно срещу тези хора в България, замразявайки доходите, мачкайки всички тези хора, които живеят все по-бедно. Но всъщност все по-бедно живее всеки българин. Тази фраза е абсолютно недопустима. И аз апелирам и към българските медии, и към гражданите да не проявяват повече търпимост към подобно поведение от страна на главата на изпълнителната власт в България.